Добре, а знаеш какво, брат? Изгасна ми екрана. Нютон метра на задна гума. Iron Man. А, готово, да. Защото никъде не го снимам. И така. Какво става, приятели? Днес ще направим едно ревю на този мотор, който виждате зад мен. Това е собственика на мотора, Коцето Аргиров, aka Sniper Tuning. Вижте на Коцето мотора, KTM TPI-ка 2022 година, 300 кубика. Котото ще ми обясни малко за този мотор. Значи мотора е KTM XC300 двутактов, 2022 модел. Имам го от горе-долу март, април месец миналата година. Мотора е двутактов с инжекция. Системата е TPI на KTM, която всъщност се произвежда от 2018. Няма кой знае колко много промени по мотора от 2018. Освен цветове и така нататък. Мотора има WP задно и предно окачване, което е някаква ендурска версия, е доста мекичко и приятно за каране. Brembo спирачки има, предна и задна. Като цяло мотора е доста приятен за всякакво каране, гори, пътеки и така нататък. Ако ще се използва за тип супермото, може би няма да е много готино. Но пак става. В смисъл, на дълъг път, ако се кара на постоянен товар, ни върви много готино. Ама за всякакъв вид ендуро или мотокрос каране е много, много добра машина. Добре, искам да ми кажеш според теб, кое ти е любимото нещо в този мотор? Любимото ми нещо в този мотор е това, че супер лесно се управлява, примерно на супер нисък товар и обороти. И примерно ако катериш някакъв баир или нещо такова, просто е много лекичко и мазно върви мотора. Не е, примерно имал съм и 4 тактов мотор. Ако го сравнявам, 4 тактове иска доста повече газа му даваш така. Докато този мотор тръгва с много голяма лекота. И като цяло и за управление е много лек и лесен. Много мек такъв, има много въртящ момент в ниските обороти. Това може би ми харесва най-много в мотора. Добре, кажи ми според теб едно нещо, което е лошо в този мотор и би го променил. Единственото нещо, което бих променил в този мотор, може би е... бих направил резервуара по-голям. Или окачването е една идея по-твърдо. Сега ще направим един тигел на мотора, ще го пробваме да видим как върви. Първото ми впечатление, че е малко висок мотора. Стартер. Дърпа много. Спирачките веднага спират без проблем. При подаване
спирането на гъста, мотора реагира веднага, това ми харесва много. Даваш му газ, той веднага тръгва. Супер стабилен е и супер маневрен на пътя. Когато искаш да караш бързо, мотора кара бързо. Когато искаш да разхождаш лекичко, мотора стои на обороти и работи перфектно. Инжекцията се кара супер, супер плавна, маневрена. Мотора е супер и в гората сигурно ще е много приятен с това окачване. Приятели, това беше снайпера, aka Коцето. Вижте и в Instagram Снайпер Тунинг, вижте и в Instagram Константин Рагиров, може да го последвате. Ако имате някаква нужда мотора ви да се настроя или quick shifter или нещо подобно, това е човек за вас. Искам да харесате видеото, се абонирате за канала, да ми кажете какво ви харесва в мотора и дали ва кеф или не. И случайно може да напишете какъв мотор след това искате да видите в следващото ревю и ще го направим следващия път.